Здравейте, казвам се Антоанета Златева и днес ме изписват от болница Медикал Парк. Бях тук за оголемяване на бюста, заедно с моя съпруг. Той беше през цялото време с мен, като придружител. Операцията и консултацията беше извършена от доктор Али Джан. Препоръчвам го силно с две ръце, както и болница Медикал Парк. За мен те са изключителни професионалисти и естетици. Той се съобрази с моите искания, големина на бюста, форма на бюста, начин на поставяне и разрез, като имаше предвид формите на тялото ми, това, че съм спортист, за да се възстановя максимално бързо и това да не попрече на спортната ми кариера. Благодаря ви за всичко. Отново препоръчвам с две ръце болница Медикал Парк и доктор Али Джан.